Здравейте! Атлетик Билбао срещу Хетафе. Завръщаме се с клубния футбол от този уикенд. Макар че в България, само да се върна, няма да има отново мачове, защото има избори. Така и не разбирам дълго време защо, когато има избори, няма футболни мачове. Полицията не искала да пази и двете събития. Много странно, но това е много дълга тема. Та да се върна към двубоя Атлетик Билбао Хетафе. Твърда единица за коефициент малко над 1,60. И двата отбора като че ли за нищо не играят, макар че Хетафе е само на 3 точки от зоната с изпадащите. Трудно според мен би изпаднал, но въпреки че гледайки класирането, ако го погледнете, Хетафе е на доста позиции над тази зона с изпадащите. Няколко пъти ви казвам, че до края на сезона в оставащите кръгове ще бъде мътна и кървава при изпадащите отбори. На много малко точки са сгъстени там, така че това е положението в Испания. Едно за Билбао. Интер срещу Фиорентина. Много важен матч и за двата отбора, но според мен много по-важен за нерадзорите. Те са с доста сгъстена програма в оставащата част от сезона. Играят четвъртфинал в Шампионската лига срещу Бенфика. Имат полуфинали за Купата на Италия с Ювентус, а играят междувременно в Серия А, където все пак все още трябва да бранят мястото си в топ 4, което не е гарантирано. Тук освен домакинска победа, нищо друго не виждам като алтернатива за домакините, защото Интер напоследък записа някои колебливи резултати. Загуби от Юве, загуби от Специя, загуби от Болония. Сега гледам тези загуби, така че много колебливи загуби, които всъщност отдалечиха Интер страшно много от Наполи. Дори позволиха и на Лацио да ги изпревари в класирането в Серия. Сега извън победа на Интер, нищо друго не мога да ви кажа да играем. Тук единицата е сигурна. Ювентус срещу Верона, още един двубой от италианската серия. Програмата на Юве е горе-долу сходна с тази на Интер, тъй като коментирах Интер допреди малко. Ювентус играе четвъртфинали, но в Лига Европа, за разлика от Интер. Юве ще играе с Спортинг Лисабон, има полуфинали за Купата на Италия срещу Интер и продължава, разбира се, мачовете в местното първенство, където всъщност е само на 6-7 точки от топ 4. Ако Милан продължава с издънките или всъщност не продължава, а направи някоя друга грешна стъпчица, стигат да са две, например, до края на сезона, Юве като нищо може да се класира за топ 4, въпреки отнетите 15 точки през сезона, което според мен ще бъде супер чудо. Тук играе 1-1, първо по време крайен резултат срещу Верона, защото Ювентус според мен ще победи категорично. Именно за това търсят тази победа. Коефициентът е почти 2,20 за този пазар. Лайпциг срещу Майнц. Интересен двубой в немската Бундеслига. Лайпциг е време да спре пропадането си, защото понесе тежка загуба с 0-7 от Манчестър Сити в Шампионската лига. След това загуби от Бохум в Бундеслигата и така временно е на пето място, на една точка от топ 4. Като нищо, ако Лайпциг продължи с тези лоши резултати, ще остане извън зона Шампионска лига, а едва ли това ще бъде по вкуса на ръководството, футболисти, фенове и така нататък. Единица и над 1,5 гола, макар че гостите от Майнц пристигат в много добра форма, да не кажа супер форма. След 4 поредни победи и 2 равенства, общо 6 двубоя без загуба за Майнц. Тук обаче аз смятам, че Лайпциг просто категорично ще спечели двубоя. Елче срещу Барселона, последния срещу първи в класирането. Няма като че ли много какво да си говори чак толкова за този двубой. Наглед лесно гостуване за Барселона, аз ще играя над 3,5 гола в мача. Много се надявам да им потръгне на каталунците малко по-бързичко да вкарат ранен гол, за да може пазарът от голове да излезе, защото те имат супер здрава защита този сезон и рядко допускат попадения. Със сигурност мислите на всички в Барселона ще бъдат насочени след този матч. Той е именно с Реал Мадрид, полуфинал реванш от Купата на Краля, след като първият двубой беше спечелен с 1-0, но до тогава има време. Сега тук над 3,5 гола за гостуването на слабака Елче. Унион Берлин срещу Штутгарт в двубой, в който домакините според мен са категорични фаворити. С особена изненада видях високите коефициенти за единица и аз я предлагам точно тук и сега. Единица за Унион Берлин за коефициент почти 2,10. Ако трябва да бъда точен, 2,07, 2,08, зависи къде играете и зависи какво ще се случи с коефициента до началото на матча, който е в събота. Тук Унион, освен че е фаворит, според мен е и по-добрият отбор. Те продължават да се борят за топ 4. Да, поизостанаха от първите два отбора, Борусия Дортмунд и Байерн, на 4-5 точки.
Но пък знае ли човек какво ще се случи? Байерн и Борус играят помежду си този кръг. Ако Унион Берлин се възвърне хубавата серия от само от преди няколко седмици и месеци, нищо чудно да стане голяма изненада. Но поне за топ 4 трябва да се преборят. Ето го големия матч в Германия, може би и матча на сезона. Байер Мюнхен срещу Борусия Дортмунд, голямото дерби от последните няколко години. Сега като че ли повече от всякога това дерби според мен до 90% да не кажа и повече ще реши изхода на титлата. Макар че ако Байер спечели, нещата ще се завържат така, че баварците ще излязат две точки отгоре, защото сега изостават на една точка от лидера Борусия Дортмунд. Лидер по това време да не е Байер Мюнхен, истинско чудо в Германия. Последните 7 мача са гол-гол и са над 3,5 гола. Ужасяващо голови двубой правят тези два отбора. Аз тук ще рискувам и ще заложа в подкрепа на Борусия Дортмунд. Хикс 2 и под 3,5 гола за 4,55 коефициент. Само чистия хикс е около 5 коефициент. Но аз тук, разполагайки с два знака и под 3,5 гола, ще опитам това. Да видим дали пък не е назрял момента Борусия да свали от трона Байер Мюнхен. Последният в класирането на италианската серия тим на Кремонезе посреща Аталанта, който е на 6-то място. Много голяма изненада би било, ако Кремонезе се спаси. За момент аз не виждам такъв вариант. Те са на цели 11 точки от спасителната зона, а остават още 11 кръга. Така или иначе, Кремонезе вкарва и доста малко голове, но въпреки това аз ви предлагам тук да играем овър над 2,5 гола. Защото Аталанта напоследък смея да твърдя, че се справя добре с вкарването на голове, макар че в някои от мачовете си не успя да се разпише. Но въпреки това Аталанта е отбор, който винаги в последните сезони е свързван с офанзивен стил на игра, с много попадения. Да, този сезон не е съвсем такъв, но въпреки всичко аз мисля, че тук може да имаме овър, а пък и Кремонезе може да се разпише и да ни опровергае. Пореден матч от немската Бундеслига, Шалке 0-4 срещу Леверкузен. Една стара класика, която преди години, когато играше нашия Митко Бербатов, имаше отношение към лидерските места. Двата отбора дори играха и финал за купата на Германия с участието на Бербатов, но това е друга тема. Срещата е жизнено важна за домакините от Шалке, много по-важна в случая, които се опитват да се спасят. И честно да ви кажа, в последните 8 поредни мача те са без загуба, справят се добре с тази своя мисия оцеляване. 5 равенства и 3 победи. И така са само на една точка от заветното място, което дава право на спасение. Леверкузен като цяло според мен ще насочи усилията си в Лига Европа, където стигна до четвъртфиналите, защото в Бундеслигата нещата са малко на кантар, колебливи резултати. Но когато имаме отбор, който се стреми с зъби и ногти да се спаси и да оцелее, това желание винаги го имам предвид, така че имайте го и вие. Кадис срещу Севилия, пореден матч от испанската Ля Лига, както казва моя приятел Шеговито, разбира се, с усмивка. Явор Кръстев, коментатори на испанските матчове, със сигурност, вероятно е така, е правилно, а не Ла Лига. Двата отбора са с еднакви точки по 28, току пред малко над зоната с изпадащите отбори са в Испания. Много драматизъм ще има в тези последни кръгове в испанската Ла Лига, да видим кой ще изпадне. Хикс 2 и под 3,5 гола, защото продължавам да вярвам, че Севиля ще се измъкне, въпреки че Кадис, забележете, Кадис се намира в много по-добра серия, тъй като записа 3 поредни равенства и победа. Победа и 3 поредни равенства, докато Севиля записа само една победа в последните си 5 мача, т.е. Кадис е в много по-добрата форма, но бутаме едно рамо на Севиля.